Здравей, ще можеш ли да ни се представиш? Здравейте, казвам се Гален Стоянов, треньор съм по баскетбол последните 26 години. В момента съм главен треньор в школата на баскетболен клуб Showtime и съм старши треньор на мъжкия отбор. Като човек, който е работил толкова много с спортисти, ще ни дадеш ли съвет как да се справим с стреса чрез физическа активност? Физическата активност е начина да избегнем от притискането от всички проблеми, които са около нас. Неминуемо на различната възраст проблемите са от различен характер. Понякога са подобни, но като цяло при младите хора има много динамичен начин на живот с изключително променяща среда около тях. Някъде в целия този процес, ако е възможно на по-млада възраст, трябва да се намеси спорта, който да бъде така имплементиран в нашето ежедневие, че да създаде този навик и необходимост вътрешна, осезаема, да бъде практикуван. Не говорим за професионален спорт, говорим за спорт, който дори не е нужно да е само един, даже препоръката да е повече от един. Това е начинът, по който човек, подлагайки се на различни стимули, както са психически и физически, той развива различни свои качества. Развивайки тези всички качества, отново казваме, бяга от тая реалност, която е фокусираната, приоритетната, тази, която неминуемо трябва да съществува в живота му, бивайки студент или работещ. Имайки такъв навик, след като навършим пълнолетие, след като завършим училище, ставайки студенти, започвайки да работим, е много добре ние да осъзнаем необходимостта да продължим да спортуваме и посредством този спорт ние да имаме възможността да отдъхнем, да презаредим, да рестартираме компютъра. Нашата глава е един много сложен механизъм. Мозъка ни е изключително сериозен компютър, който неминуемо има нужда от своето рестартиране. Трябва да може човек да се отдъхне. Спорта дава тази психологическа почивка. За един час, за час и половина човек се умява да избяга напълно от своите проблеми. Всички имаме проблеми, няма такъв, който да няма, нормално е. Но това, което е в последствие, след като се получи една приятната умора, след като си спортувал, човек, доказано е, човек става една идея по-фокусиран, когнитивните способности са повишени, паметта е по-добра. Не само, че по време на спорта ефекта е, че успяваме да избягаме от проблемите си около нас, а в последствие се справяме по-добре с самите проблеми. Чувстваме се по-добре. Има едно вторично усещане за полезност, че си успял да свършиш нещо. Особено ако имаш така идея как спортуваш и какво правиш, леките стъпки в подобряване на постиженията създават едно уникално задоволство, че си полезен, пълноценен